с Лудогорец, пред вас старши тренер на Берое Николай Киров. Господин Киров, впечатленията ви от мача първо да чуем? Ами, закономерна победа с оглед показаното на терена на отбора на Лудогорец. Така искам да се извиня за продукцията, която показваме на хората, но положението е такова, че ще ги имаме чисто игровите трудности поне до нова година, според мене. Опитахме се да държим по-далеч от нашата врата отбора на Лудогорец. И когато успявахме, печелихме така... Пресите ни успяха, ги държахме далеч и нямахме почти цялото първо полувреме трудности пред нашата врата. Но с течение на времето нормално няма как да играеш цял матч преса. По така настъпи и умората. Оттам пък загубихме преките и директни двубои във фаза защита, в крайната защита. Особено първият гол след една топка, така дълъг пас, който крайната ни защита не може да се справи нито с първата, нито с втората топка. Допусна много елементарно така пред нашата врата положение да ни отбележат гол, но по принцип на мен е ясно, че трудно ще се противопоставяме на този етап на отборите от челото на класирането. Въпросът е да се умеем да се противопоставяме добре на отборите около нас в класирането. Подавате толкова много грешки през второто по време в дефанзивен план, най-вече на това, че след първия попроменихте стила на игра, вие сменихте някои от изпълнителите, малко по-офанзивно тръгнахте или и на някакви други причини? Еми, няма какво да се чака, като губиш един двубой. Няма какво да чакаш, трябва да направиш офанзивни промени. Ми, отдавам го на много неща, и на умората, и на концентрацията, така на състоянието на самите състезатели като компактност и хомогенност, защото така, всеки е на различен етап, това не е основният проблем за мен. Едни са дошли третия кръг, други петия, имаме хора десетия кръг дошли. В отбора няма как да са в еднакво състояние. Нормално е чисто като физика да отпадат. Затова, че това не е кардиналният проблем според мен. Хомогенността на състава, различните етапи, в които се намират самите състезатели, и по-неприятното е, че започват другото нормално нещо, когато са в такова състояние да получават травми и контузии. Това допълнително ни променя много неща. Но такава е ситуацията. Аз на мен ми е ясна, чисто спорт технически. И въпросът е пак, покажем да се умяваме да се противопоставяме на отборите около нас в класирането. На този етап няма какво да се залъгваме. Сме много далече от нивото на отборите, които са напред в таблицата. Предстои такива мачове срещу следващите два срещу отбори, които са в класирането около Берое. Как ще решите проблема в офанзивен план, защото и Калоян Кръстев го нямаше и в днешната среща, най-вероятно ще отсъства и по-дълго време и все още под ваше ръководство Берое няма и отбелязан гол? Еми, имаме и, значи, те проблемите в атака се виждат и на мен са ми ясни, но днеска ми знаеха някои ситуации повече в крайната защита. Значи, там защитниците трябва да имат нужното предимство при тези директни топки. Там видях проблем, което ми притеснява повече. Оптимисти сте за тези мачове, които пускаш? Ми, няма как да не съм оптимист. Естествено, с по-ниско настроение ще влезнем в тях, но това не е нашата задача на треньорите. Да се умеем чисто от психологически план да направим така, че да изглеждаме по различен начин. Лошото е, че имаме наказан човек. Дано поне някой от контузните се опре. Божидар Пенчев започна за първ път титуляр, Симеон Германов изигра 10 минути. Няма да ви питам за впечатленията, знам, че някой да кажете, но все пак няколко думи за тях, защото хората ги вълнува. Ами, вижте, Божидар Пенчев, мисля, че се справи добре днес, не играе на нетипична за него позиция в интерес на истината, но пред него той трябва да трупа игрови минути. Аз, според мен, така виждам в него нужните качества и че е готов да играе в първа лига. Въпросът е да му се дават нужните шансове и да трупа минути, независимо на коя позиция. Но това е пътя, когато един клуб, един отбор е в криза, именно там мисля, че е най-важно да даде шанс на собствените си кадри. Сега тук малко липсват, така, по някои причини в миналото. Именно щеше да е хубаво да поемат собствените кадри, да поемат тежестта на отбора и отговорността, защото винаги те са по-мотивирани, когато се говори за тяхния собствен клуб. Става
въпрос за моите футболисти. Притеснява ли ви това, че опитните ви подвеждат в определени моменти? Без да конкретизирам и в тази среща, но имаше ситуации и при головете, техни индивидуални грешки на практика поставиха отбора в неблагоприятно положение. Не, мисля, че през второто поне кардинално стояхме много по-зле от нашия съперник, да коментираме някакви индивидуални грешки. Когато си притиснат пред твоята половина, няма как да не допуснеш индивидуални грешки. Дали опитен, дали млад състезател, трудно може да отреагира. Затова, че това беше проблема, не самите индивидуални грешки. Предстои мачове с Хевари срещу Ботев, Враца, отбори, които казахме, че са около вас в класирането, но ще успеете ли и емоционално, психологически да извадите отбора от тази тенденция, която се намира в момента с 4 последователни загуби? Няма значение. Това не е задачата. Това не е задачата. И това не е работа. Това се състои нашата работа реално. Това, че трябва да намерим начин да се оправим. Благодаря.